Здравейте! Казвам се Джесика Стефанова и темата на днешния урок е любими песни, намира се на страница 46 във вашите учебници. Преди да преминем към урока, ще се разпеем с изучената от вас вече песен «Гайда». Разгледаме какво виждаме на илюстрацията в учебника. Кой от вас ще ми каже кой празник наближава? Точно така, Великден. Знаете ли, че Великден всъщност не е 3 дни, а цяла седмица и се нарича Страстната седмица? Чували ли сте какво се прави на Велики четвъртък? Точно така, боядисват се яйцата. Можем да ги боядисаме и в така наречената Страстна събота. Някой знае ли какъв ден е Разпети петък? Това е деня, в който е разпънат на кръст Исус Христос. Старите хора казват, че ако се работи на Разпети петък, ще има град и грамотевици, които могат да опустошат реколтата. На Разпети петък също така се минава под масата. Този ритуал се счита, че носи здраве и късмет, а някои хора твърдят, че се опростяват дори и грехове. Сега ще чуем песнопението «Христос воскресе», което звучи в църквата в тази нощ. Христос воскресе из мертвых, смерти ослепла брат, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерти След като свещеник обяви възкресението, всички присъстващи палят своята свещичка и след това излизат и обикалят 3 пъти църквата. Кой от вас ще ми каже как се поздравяваме след възкресението Христово? Точно така, Христос воскресе и отговорът воистина воскресе. Сега нека преминем към урока, който се намира на страница 46 във вашите учебници. Там ще видите песента «Великден», която ще разучим и изпеем днес. Нека преди да чуем песента, да си прочетем текста. Oh,
хайде сега всички да изпеем песента, като наблюдаваме графичните символи на куплетите и припевите под песента. Тази песен е разделена на две части – куплет-припев, куплет-припев. Едната фигурка изобразява куплета, а другата – припева. Задачата ми към вас е да представите графичен модел на своя любима песен. Може да нарисувате други фигурки. Не е задължително да използвате тези в учебника. А сега, нека продължим урока с изпяването на ваши любими песни.